Здравейте, аз съм Иван Радуловски и вие гледате зад кулисите на най-красивите зелени очи. Най-красивите зелени очи я написах след една среща с една моя голяма любов. Просто се бяхме видяли и бяхме се разделили така по-отдавна, но на мен още ми гореше и тя на тая среща ми разказа, че е била с друг човек, но вече се били разделили и тогава си казах, че може би пак имам шанс и така като се прибрах имах някаква надежда и просто мислите ми почнаха да текат върху листа и така може би там първата реплика дойде първосигнално. Не ме лъжи, че си обичана на друго място и с друг сега. Нима с него по-красива е нощта. Надали. Защо избрахме да сгрешим така? Не знаехме ли, че любов е това? Сърцето сякаш ми надвива разума и гори. Процесът по създаването на една песен е много интересен. Понякога идват на един дъх. Писал съм песен за час. Писал съм песен за години, много е различно, просто когато сам си пишеш нещата, гледаш да вкараш максимално много искреност и емоция и от тая гледна точка винаги е интересен процеса. Много съм благодарен, че има хора до мен, които ми помагат. Разбира се, много приятели се шегуват с мен, че съм човек-оркестър и доста неща си правя сам, но това ми е мечта и си държа на нея. Като цяло, естествено, сам човек е за никъде, така че от музикална гледна точка хората, които са до мен е Светлю Къслев, който ми помага с аранжиментите. Вече сбъдването на видеочаста работя с Любо Сергеев за, не знам, трети, четвърти пореден път. С него се сдушихме и нещата текат така. Мислим на една честота и много ми харесва, че още когато пиша песента, аз имам някаква концепция и някакъв сценарий в главата и като му пусна песента за пръв път, не му казвам какво имам предвид, просто искам той да я чуе и той почва да ми говори някакви неща, които са до 90% близки с това, което аз усещам. И е много яв процес, защото наистина много се допълваме, а и неговия мироглед е много така голям и много допълва всичко това, което искам да разкажа и го разказвам през музиката си, той го допълва и го закупчава да стане едно цяло. И разбира се, не на последно място е моята половинка, която може би е най-важният човек в моя екип, защото тя вярва даже повече от самия мен в мен. Така че тя е двигателя до голяма степен на нещата, помага ми с логистичните неща, с стайлинги, с организации, просто е страхотна. Красиви спомени, защо превръщате се в мечти? Ще мога ли, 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 да дишам, да виждам, да чувствам, да мисля, да бъда отново пак себе си. Бога ми, Бога ми, Бога ми, Бога ми, защо отнемаш ми най-красивите? Ами аз много си представях да песента да бъде подкрепена естествено с някаква драматична история, която да разкаже по някакъв начин паралел, някаква история любовна, естествено. И много исках да има това съпоставяне. Как аз съм в затвор, а тя води луксозен начин на живот, но всъщност с течение на зрители ще проследи, че всъщност тя е в затвора и по някакъв начин посланието ми с тази песен е, че не винаги блестящото и златно нещо е добро за теб. Персонажът, който играя, е много интересен, защото общо взето в повечето ми клипове аз все съм малко кахарен, както обича да казва Любо. Винаги съм така изстрадалия, което за мен е под някаква форма си е и моя житейски път. Сега не съм влизал в затвора, не съм обикалял изоставени светове, и както е в една от предните песни, но по някакъв начин хубавите неща стават, когато човек е извървял достойно пътя си, който
е тежък понякога. Как да намеря сили пак напред да продължа? Как счупеното ми минало да залепя? Знам, старата любов не хваща ръжда, но чуда се дали при теб е така. Ще мога ли, мога ли, мога ли, мога ли, мога ли, мога ли, мога ли да бъда без тебе и нощта ми, дене ми някакси просто да не боли. О, спомени, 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 красиви спомени. Защо превръщате се в мечти? Един от любимите ми моменти е може би преди да започнем с песента, защото това беше много така тежък за реализация проект и си мислехме, че може би няма да се случат нещата или че трябва да сменяме концепции. Бяхме запецнали много с намирането на затвор. Бях се свързал с министерства, търсихме истински затвори. Там естествено е проблем да преместят затворниците в някаква друга сграда, за да може да ние да се снимаме обезпокояване. После мислихме да ползваме декори на български сериали, където са снимали такива неща, но естествено има други препънки там. После решихме да строим декор, обаче да наемем професионалисти за това, но поради бюджетни ограничения отново така нямаше как да стане и бях готов да се откажа от тази идея. И благодарение на така мотивацията, която Любо и екипа, така си говорихме, казаха, да, ние ще си го направим. И общо взето, знаеки вече, че имам така подкрепа от много хора, решихме наистина да го случим. Аз и без това си имам дърводелски бекграунд и така 10 години съм работил с баща ми по всякакви локации. И така, хванахме се за една седмица, си построихме всичко, което беше, може би, така най-любимият момент, че колкото и да е трудно, винаги ще намериш начин. И това по някакъв начин така ме кефи. Първият снимачен ден беше много интересен, защото строихме декори до късно, боядисвахме тапети, слагахме... Беше голяма лудница. Тошко дойде късно вечерта. Тошко е лошия, който е супер голяма душичка. Няма да забравя първата ми среща с него. Той по принцип е каскадьор. Правят много възстановки на такива ретро хайдушки сцени и е пехливанин. Машина е. И първата ми среща с него беше така доста респектираща. Аз съм 1,90 и няколко висок, той е още по-висок от мен, едва е нещо. Гледам една канара, която знам, че той ще е лош. Бях го видял на снимки. И в момента, в който се усмихна и каза, е, здравейте, пичове, какво става? И съм такъв, душата, нали? И той си изигра супер ролята. От началото до края просто беше супер. И той ми измисли хореографията с бойните сцени в столовата. Там беше също много интересно, понеже намерихме големи чешити и такива образи, които бяха много автентични. Благодаря на всички, които бяха част от това. Много приятели дойдоха да помогнат също. Стайлинга и дрехите също искам много да благодаря на моята половинка и на Рени, която се включи. Просто нещата бяха изрядни през цялото време с всичко. Сцените в къщата, които се заснехме, също бяха много интересни, понеже там се развива развръзката вече, финалния момент, в който спасявам любимата от лошия. А девойката, която ми партнира в клипа, е красивата Лъчезара Кънчева, която просто безкомпромисно присъствие. Лошия всъщност е един от най-добрите хора, които познавам, Цветан Тодоров. Много близък приятел ми е, той е и актьор. Общо взето в цялата песен съм обграден от лоши. В затвора, в столовата, там се случват едни батални сцени, които беше ми много любопитно да ги заснемем, понеже хората наистина се раздадоха. И лошите, които ме измъчват, и охранителите после, които ме залавят. Имах доста така синки по колената, по ребрата, ама си заслужаваше, защото станаха наистина много хубави кадри. За кадрите в карцера също беше много интересно, понеже не знам какво ми стана, нещо поводях и наистина си така Любо изваден доста неща от мене, които така ме накараха да се почувствам наистина като човек, който е вкаран месеци в пространство и си мислиш само за любимата и откачаш и минаваш през различни състояния. Тага, лудост,
истеричен смях. Просто беше, да, интересен момент. И други сцени, да, с колата също разказах, че всъщност много интересно нещо за колата. През цялото време си мислехме, понеже аз крада кола и аз съм трябва да намеря някаква отчукана кола. Обаче пък искам да е така по газарско за окото. И пред моя блок комшията караше този въпросен автомобил. Обаче аз не го познавам човека и му оставих бележка, така като любовна. Здрасти, аз съм Иван, занимавам се с музика, ще снимам клип, мога да снимам колата ти. И той 5 дена не ми звънна и викам, ясно, казал си е това. И в някакъв много натоварен момент, мисля, че снимахме едни от сцените в затвора и ми звъни телефона и дигам. Ало, здрасти, намерих ти бележката, така-така, човека каза, давай да го правим. И просто, когато имаш някакво затруднение, изведнъж нещо се случва и нарежда пазела. И да, целият път беше много интересен. Друга интересна случка беше с намирането на тръба. Тръбата, от която бягам, защото тя символизира бягството от затвора по най-истинския начин. Търсих доста тръби из Google Maps, обикалях Перловска река, там се запознах с интересни плъхове, имаше интересни аромати и си викам, аз как ще пълзя в това нещо, може би трябва да се стречосам целият в някакво фолио, за да не пана някакви галости. И да, и валеше дъжд, беше късно вечерта, много кофти експириенс и бях се отчаял и се прибирам вкъщи. И казвам, нали, моята приятелка ме гледа така унил, навалян. Вика, какво става, къде ходиш? Викам, търся тръба, нищо не намерих, ужас е всичко. И тя вика, е, тук пред лока. И да, и пак нещата просто се наредиха, е така. И целият проект стана много магично от само себе си до голяма степен. И евала на хората, с които работих, на Любо, защото и тя ги валя дъжд, на Жорката, който ни е оператор, Георги Казаков, също голям професионалист, Димитър Розов. Може би нямаме стигне времето да изброявам всички имена, но наистина ключови играчи, без които нещата нямаше да се получат по начина, по който станаха. Най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи. Песента, как ще възприемат хората? Нямам никаква представа. Надявам се да им хареса, понеже е малко по-различно аз, но си е пак моите чувства, моите мисли, моите истории. Пак пея за любов. Пак е баладична, но е с малко по-бенгър стилистика. Следващи проекти, които съм нагласил, имат доста. Работя даже по втория албум, въпреки че първия още не е издаден, но гледам напред в развитието си и наистина искам да издавам по-често песни, искам да си разкажа историите на хората и просто вярвам, че нещата ще се получат. Вие гледахте Зад колисите на Най-красивите зелени очи. Ще се радвам да изгледате и видеото към тази песен и да ми кажете какво мислите. Най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи, най-красивите зелени очи.